В Румъния не спира полемиката по въпроса, ще се промени ли как борбата с корупцията. Повод за това станаха разпространени неотдавна записи, компрометиращи работата на Лаура Кьовеши, ръководител на една от най-влиятелните институции в страната, а именно антикорупционната прокуратура. След проведени от нея разследвания, знаете, на съд бяха предадени министри, депутати, бизнесмени и високопоставени държавни служители. Самата Лаура Кьовеши определи записите като манипулирани, но пък случаят накара обществото да се запита доколко борбата с корупцията може и трябва да се влияе от вътрешно и външно политическите проблеми на страната. Така избрах да започнем разговора си с колегата Георги Василски, дългогодишен кореспондент на Българското национално радио в Букурещ. Добър ден! Добър ден! В един свой анализ през тази седмица нашият колега Владимир Митев написа, че вече сме свидетели на, цитирам, пълзяща промяна в румънската борба с корупцията. Дали споделяш това мнение и какво влияние според теб може да окаже върху работата на антикорупционната прокуратура, случващото се в момента около нея? Разбира се, мишенята тук не е Лаура Кьовеши, мишенята е самата дирекция, защото дирекцията и преди това винаги инкасираше много обвинения, и то от водещи румънски политици, които бяха пряко засегнати от нейната дейност. В момента обаче нещата се интензифицираха, защото се получи едно щастливо за противниците на дирекцията стечение на обстоятелството. Започна разработка срещу ръководителя на долната камара на парламента, който е шеф на парламентарното мнозинство и на партията социал-демократи Драгне, срещу шефа на Сената и бивш премиер Каричано, и който пък е ръководител на другата коалиционна партия либерал-демократите, които са част от управляващото мнозинство, и предишният президент Раян Басеско, който беше един от поддръжниците на сегашния шеф на прокуратурата Кьовеши. Това съвпадна с разработки на хора, които са и извън Румъния, по-точно борят се с някои от тях са в Англия, други са в Южна Африка, срещу които също има разработка. Това са известни икономически, грубо казано, барони на страната. Същевременно започна разработка срещу двама от медийните олигарси, хора, които държат голяма част от медиите. Така че тези три неща събрани заедно в едно, като имаме, че борбата на политическо ниво е в целия политически спектър. Събрах интересите на тези хора. Едните дават парите, тези, които са в чужбина, другите дават медиите в самата Румъния, третите дават политическата подкрепа. Да не говорим, че войната се води повече извън Румъния, за да може да бъдат да бъде обяснено на външните партньори на страната, че борбата с корупцията е част от лошия пример на страната. Защо като че ли все още, като заговорихме за политика, се изкушавам да попитам и това, защо като че ли все още не се получава исканата от румънското общество реформа, а именно борбата с корупцията да реформира политическата класа? Няма да я реформира, защото и там няма що да се чудим. Корупцията е част от начина на живот, както и да го направи, както и да го обясним. Чисто и просто има много повече външни прояви на тази борба, някой път от някой част от тях медийни, но покрай тези външни прояви, олицетворение е дирекцията на Кьовеши, обаче има нещо друго. Все пак миналата година от 403 дела пратени в съда, само 4 от тази дирекция, само 4 са върнати за разработка, и от присъдите, които са над 90% осъдително, са за над 600 милиона евро. Така че, колкото и да бъде обвинявана тази дирекция, тя се върши по някакъв начин работата. Целта беше да бъде разклатено доверието и в външните фактори на страната, външно-политическите фактори, които настоява страната да бъде в много по-стабилно състояние, и то в момента да има, ако щете, и политически мир, и то в светлината на това, че там в момента се конституира, вече завършва конституирането на единствената в Югоизточна Европа ракетна база, това е в Девесело, и закупуването на нови 4 милиарда долара ракети Петрият. Жоро, ако позволиш да се върнем отново малко в вътрешно-политически аспект на нещата, защото съм любопитен да чуя твоето мнение за това. Доколко направените законови промени през последните месеци в Румъния и по-специално в частта за злоупотребата със служебно положение влияят на работата на антикорупционната прокуратура? Можем ли да говорим всъщност за такова влияние?
Разбира се, че до някъде можем, но има нещо повече. Самите антикорупционни прокурори, част от тях, които бяха поддръжници на предишния шеф на агенцията, бяха така неочаквано и неприятно изненадени от факта, че на Кьовеши беше предложен втори мандат. Те се надяваха да вземат нейните места и нормално един човек, който понатрупа малко повече самочувствие и престой на това място, да почне да мисли малко и да действа по-авторитарно. Но по принцип антикорупционните прокурори в този момент се вършат работа. Най-важното е по-точно, как да се каже, критерия за това е, че политици от ляво и от дясно и от център попадат по техните удари. След тези разкрития, да ги наречем, които се появиха в публичното пространство, в момента тече проверка на работата на антикорупционната и на общата прокуратура в Румъния. Точно така. Какви мислиш, че ще бъдат резултатите и как тези резултати ще се възприемат от обществото? Обществото в момента смята, че такава дирекция не само необходима, тя е наложителна за Румъния. От друга страна, част от тези резултати ще бъдат бяха обвързани и с Конституционния съд, защото той има последната дума при даване мнение за конституционност или не на определени дела. А Конституционният съд в момента се смята, че е до някъде, ако не е приближен, то поне трябва да се отблагодари по някакъв начин състава му. Разбира се, на сегашното управляващо мнозинство е най-вече на социал-демократите, които са срещу тази агенция. В този и вид като работа, разбира се. И накрая, споделяш ли, че борбата с антикорупцията в Румъния буксува и че прокурорите в въпросното звено се влияят най-вече от публичния натиск по един или друг случай? Не, те не се влияят толкова от публичния натиск, те се влияят повече от личните си възможности и желания за кариерно развитие. Говорим за 72 прокурори, няма какво да свързим, там всеки е жив човек и той иска да расте нагоре, а те са много добре поставени, разбира се, в румънската правосъдна система. От друга страна, самия публичен натиск е повече на политическо, а не на институционално ниво. Смисъл, няма друга институция, която много да може да влияе върху това нещо. Но има и нещо друго, че част от действията на самата агенция, като че ли имат и малко повече медиен характер, повече показват, отколкото да вършат работа. В смисъл ли поне така ги представят част от медиите. Нека така да завършим. Благодаря. Журналистът Георги Василски, дългогодишен кореспондент на Българското национално радио в Румъния. С него коментирахме доколко борбата с корупцията в Румъния може и трябва да се влияе от вътрешно и външно политическите проблеми на страната.